Здравейте, приятели! Днес сме на сладичко. Ще забъркам нещо сладко. Като вид, не знам, кекс. Ще видим какво ще стане. Така, приготвила съм 2 яйца и 1 жълтък. Ето тук се вижда. Масло. Аз ще ви напиша рецептата отдолу. Суха мая, обаче сухата мая тя е 7 грама пакетчето, затова аз ще сложа малко повече суха мая. 9 грама трябва да бъде. 9 грама. Захар, прясно млеко и брашно колкото поеми. И тук имам сушени плодове. Забравих му как се казваше това. Така, няма значение. Сол. По-малко ще ви казвам. Гледайте ми стъпка по стъпка, отдолу ще ви напиша рецептата. Първо си изсипвам млякото. Млякото ми е 300 мл. Изсипвам го вътре. След млякото слагам тази мая, която трябва да бъде. Тук имам отворена. Ще изсипя нея, за да направим 9 грама суха мая. Правилно ли отварям? Правилно. Отварям, обаче тя. Гледай как е сега. Сега да отрежам. Изсипвам и тази. И разбърквам. Млекото трябва да бъде малко по-топличко. Не топло, хладко. Бърках се. Тук слагам 4 супени лъжици захар. Бъркам и тях. Така, бъркам. Слагам яйцата плюс 1 белтък. 2 яйца плюс 1 белтък, защото жълтъка ще ми трябва после, накрая. И пак вече хубаво тук ще го разбъркам, приятели. Аз ще го разбъркам. Така, разбъркала съм го. Сега слагам тези стафиди. Ето, стафидите изсипвам и тях вътре. Разбърквам. Така, добре. После си изсипвам маслото. Разтопено масло. 120 грама разтопено масло. Ето как е разтопено. Виждате. Изсипвам го вътре в това. Така. Пак бъркам. Чакайте да остава това, приятели. Остава от чашката. Така. Бъркам хубаво. Това ще изхвърлим. Книжките отдолу. Тук имам 1 чайна ложичка сол. Слагаме нея вътре. Така. Разбърквам го. И сега тук вече ще слагаме брашно колкото поеме. Прибирам си тези инструменти. Имам такава ножичка, знаете, кухненска. Така да се прибера тия неща, да не ми пречат. Сега, ето къде е цялата тая. Това всичкото, което сме го изсипали, е тук в купата. И сега ще започнем да слагаме брашно. По принцип брашното трябва да е 600-700 грама. Но моето е молка полухруба. Полухрубо не е точно като нашето ситно, а е малко по-едричко. Значи зависи от брашното ви, приятели. Слагаме колкото да стане на кашичка. По-малко обаче. Аз трябваше това да го... Нищо. Така го изсипах, защото трябваше да ви покажа какво е. Другото почвам да пресявам по-малко. Пресявам и бъркам. Ето така. Така.
и бъркам. И така, докато се получи едно тесто. Не каша, а тесто. Тесто. Ще видим. Аз какво ви казах? Кекс? Няма да бъде кекс, приятели. Това ще бъде на тесто. Извинявам се. Малко поизлъгах. Нищо. То не е 1 април, ама направихме тая работа. Така. Защото сега ще ви кажа за отгоре какво ще ръсим. Какво ще слагаме. Какво съм приготвила. Но първо да направим тестото. Така. Сега аз продължавам, докато направя тестото, приятели. Ще ви остава малко да се отпочините, а аз ще продължа да работя тук. И сега да видим какво става тук. Така. Сега ще го извадя. Така. Ще го развържим. И ще започнем от него. И така ще го направя. Вижте колко е меко. Гледайте. Меко, хубаво. Тесто. Много хубаво стана. Сега е така. Леко. Да. Нищо им няма. Да можем да се направя, да се нарежат топчета, приятели. Долу горе да гледам какви топчета режа. Колко са. Сега, тук ще се намажа с олио, за да мога да се реда топките. Така. На плота ще се реда топките. Така. Сега. Вземаме си... нямам такъв специален нож. Вземам си един обикновен нож. Леко го намазвам да бъде мазен и започвам да се режа топчета. Ето така. Една топка. Увалвам си топката. Ето. И си я слагам тук. Това ще го махна. И започвам да се ги реда сега топчетата тук. Ето. Така. Виждате? Как се ги реда. И така сега аз ще режа и ще си нареждам топките. След малко ще се включа да ви покажа какво ще правя. Ето. Долу-горе гледам на шепата топката. Да бъде колкото на шепата ми. Така. Продължавам да се режа топчета. И сега, докато чакам, реших да направя тези трошички, които ще ги слагам отгоре. Като мислех, че камерата е включена и започнах, но съжалявам. Сега ще ви кажа какво сложих. Сложих една супена лъжица масло, една супена лъжица захар, сложих ванилия и 4 супени лъжици сложих брашно. Това нещо го размеших в чопъра, в това, което разбива, за да може да го размачка хубаво и да го направи на трошички. Но съжалявам, аз мислех, че камерата е включена, тя не била включена. Ето, но аз ви казвам какво съм сложила и ще ви го напиша отдолу, както казах и отдолу.
Рецептата ще имате цялата написана. Сега тук имам един жълтък и прясно млеко, което пък ще мажа отгоре тези красотички, които ще направим. И така, тези трошички са направени от брашно, масло и захар и ванилик. Размешани са в чопъра, в това миксер, как да кажа. Размешах го и станаха. И сега продължаваме да чакаме, приятели, да стане тестото. И ето какво тесто се получи. Сега, че стафитките излизат, се вижда, това ни пречи. Ето, едно хубаво меко тесто. Това вече не ми трябва това брашно и тази цетка. Слагам ги тук настрани и още малко. Още малко ще кажа да намачкаме. Приятели, така. Дърпаме малко така напред. Стане хубаво тесто. Така. Ето. Виждате, че вече започна. Вижте как. Нито се лепи, нито нищо. Стана чудесно тесто. И сега ще го направим на една хубава топчица. И така. Така, приятели. И ще го намажа с малко олио. Ще се намажа ръцете. Оп. И така хубаво ще го намажем. Всякъде. Аз по принцип слагам нейлонова торба. Сега някои го слагат направо в това. В купата и отгоре слагат фолио, но аз няма да го направя. Ето така. В тази нейлонова турбичка. Няма да го завръзвам сега пък и на възълно. Няма да избяга. Ето така. И ще го сложа в тази купа. Вижте. Обръщам го така. Слагаме го в купата. И тази кърпичка, която имам специално за тестото. Завивам го така и ще чакаме да се удвои, да порасне малко нагоре, да се отпочине, да порасне малко и пак ще продължим, приятели. Сега топките ми са готови, топчета са направени. Ето сега вземам си, но от първото си вземам тук, което е. И започвам ето така да го раздължавам. Така. Раздължавам си го. Вече фурната ми е включена. Стафитките излизат са малко, то ни пречи, пак ние си ги мушкаме и така. Тук си го раздължаваме. Правя го така. Ето вижте, навивам го така. Този край го давам тук отдолу. Този отгоре. Вижте. Отдолу тук ги съединявам. Ето. И ето отгоре как става. Сега ще ви покажа още едно. Опа, от тези горни.
Така. Значи, ето така си го раздължавам. Единия край го слагам отдолу, другия край отгоре и от долната страна ги съединявам краищата. Но гледам, нали, така да си го раздължавам. Виждате как? Ето. Показвам да видите. Колко долу-горе, така е. Правите долу-горе 50 см може. Ето. Но да ви кажа с точност, но така. Правим си го така. Ето. Сега този край отива долу. Този край, малко го раздължаваме тук. Този край го мушкаме през дупката отдолу. Ето. Обръщаме го и тук си го съединяваме. И това нещо става отдолу в тавичката. Ето. Така. Сега ще ви покажа. Ето какво съм ги направила. Сега тук ще сложа още едно. Мисля, че защото те ще се понадуят. Ето сега тук ще взема от тези първите. Размачквам го така и започвам пак да се го раздължавам. Ето така. Те да ги изместим малко насам. А сега аз ще сложа първо тази тавичка да опечем, но момент. Фурната няма да я изключваме. Тя е нагрята. Не трябва да бъде нагрята, защото стъкло ще се пукне. Може би ще сложа първо другата тава. Това ще го остава да се надига. Да, това ще го остава, приятели. Първо ще сложа в нагрятата фурна другата тава. Ето в тази. Ще сложа и в тази, за да мога да ги събера всичките. Всичко ви показвам подробно. Но искам да ви покажа в тази тавичка как ще стане цялата работа. Така. Ето. Сега то, ако беше в другата тава, нали, включвате си фурната предварително. Но когато е в такова стъкло, знаете, то не се нагрява предварително фурната. Ето, приятели, раздължи го. Правя го така. Сега, като видите, тук малко може да го разпъните с ръчичките си. Слагаме този край отдолу. Този го слагаме отгоре пък. Премушкваме го и това нещо идва отдолу. Обръщаме го, съединяваме го тук и ето от горната страна какво става. Ето тук в тавичката. Сега, когато ги наредим в тавата, ще си вземем този жълтък, който го направихме с мляко. Жълтък и мляко. И си търся сега четката, ето я. Сега, приятели, ето къде ми е жълтъка с млякото. Виждате. Започвам да си мажа тези хубави фигурки. Това ще го сложим тук те отвътре, нищо няма. Така, мажем си ги. Ето. Така. Мажем хубаво. Значи, на мен ще ми излезе още може би 2 тавички, защото те ми са по-малки. Ще видим. Но аз ще ви покажа тази тава, какво правя. Ето, мажа ги с жълтък и
малко мляко, прясно мляко съм сложила тук. Тавичката съм си я намазала с масло, с олио от всякъде долу, също е намазана. След като се намазах с жълтък тези фигурки, тези красотички, сега аз отгоре ще взема тези трошички, които направих и ще започна и така да ги ръся. Ей така, отгоре. Виждате как ги ръся? Ето. Така, тук започвам да ръся. То пак е чисто и пак е масло. И ванилия има вътре. Ще ухае хубаво. Какво ви казах? Аз ви излагах от начало. Казах ви, че ще правим кекс. Кекс? Нещо такова беше, да? О, Боже. Някога ми става едно такова на езика объркване. Ето. Вижте. Виждате ли как хубавичко ги направих? И сега пак ще ги завия отгоре. Вижте. Ето. Така. Сега пак ще ги завия отгоре. Ще изчакам малко да се отпочинат. И тогава ще сложим отгоре така първо хартия, да не се допира. И ще сложим пак тази хавлийка. Така. Ще ги взема, тук насам ще ги сложа и ще чакам да се отпочинат малко. Ще видим какво ще е. Така, аз ще продължавам, приятели, по същия начин в ето тази тавичка просто. Ще я намажа сега с олио и продължавам да правя това. Накрая ще ви покажа резултата. Да видим какво става в фурната. Печат се, приятели. Хайде! И сега ги вадя, за да поистинат малко, защото тук вижте как хубаво са опекани отдолу. Ох, много парят. Не мога сега. Само ще ги изкарам и след малко ще ги дегустирам, защото много пари. Да. Ето. Ой, какви са красотички хубави. Вижте отдолу как са опекани. Отдолу. Ох. Ето и отгоре. Така. Сега ще махна тавичката. Тук има салфетка. И ще ги наслагам и тук отпред на камерата. Оле! Така. Хайде, приятели. Аз сега ще оправя след малко. Се видим. И готови са. Сега да ги дегустираме. Да ги видим. Хайде, Митко, ела да си вземеш и ти да ги видим. Вижте ги, приятели, колко са хубави. Хайде, една тук. Опекани отдолу отгоре себе си. Сега да го разчупим. Ето вътре това, където сложих. Ето къде вижда за тук. Вижте колко са мекички, гледайте. Вижте, гледайте. Как е, Митко? Къде го късам? Не обичам да говоря с пълна уста, въпреки се изневерях. Фантастични. Браво, Жена. Очаквала съм, не? Ето. И вътре тези сладките. Стафитките. Лебичка, приятели. Много са хубави. Ще ви напиша рецептата. Гледайте. Другите се печат. Значи, излезнаха ми 3 по 6. 18. 18 бройки ми излезнаха.
Зависи колко големи ги правите. Сега ще направим чай. Нали? С чай. Всичко може. Да. С всичко, да. Много са хубави. Фантастични са. Да. От името на човека зад кадър. Направете си. Правете си, ще бъдете доволни. Браво, женице. Стихаме за скида. Ай, хъпни това. Хъпни. Приятели, искам да благодаря на всички, които сте се абонирали за канала ми. И предварително да благодаря и на тези, които гледат и които им харесва моите видеа, да се абонирате. Благодаря предварително на всички. Бъдете живи и здрави и радвайте се на живота, приятели. Радвайте се. Сега мога да ви кажа до нови срещи. Много целувки и пак ще се видим. Скоро ще се видим, приятели. Чао, чао!